Вие израствате, прекрасни хора, и вярвам, че го усещате. Нещо във вас се изменя, променя и не сте сигурни в какъв смисъл точно, какво следва, какво става. Сякаш имате стотици въпроси. Виждам, че първата промяна, която сте осъществили, е да вкарвате любов в живота си. Любов за хората, любов за нещата, които правите. Като цяло любов. А там, където любовта съществува, нищо друго не е от значение. Виждам, че оставяте миналото си назад и гледате към настоящето и бъдещето. Сякаш сте озрели достатъчно и сте овладели емоциите си, за да осъзнаете, че всичко е наред, всичко ще бъде наред. И колкото повече време минава, толкова по-спокойно ви става. Тази енергия трупа инерция. Виждам, че Вселената ще ви награди с това спокойствие, ще ви награди с още много прекрасни неща. Виждаме, че настъпва баланс в живота ви, защото вие го заслужавате. Свършили сте работата и сега е време да получите нещата, които са важни за вас, за допълнителното ви израстване. Края на тежък период е дошъл и вкарвайки любовта в живота си, вие вкарвате изобилието в живота си. Вселената се гордее с вас. Справили сте се с най-голямото си изпитание, а именно вашите емоции, които са ви изкарвали извън вашите релси и са ви пречили да видите ясно какво се иска от вас. Но сега вече сте се справили и за това Вселената ще ви дава още много. Вижте профила ми за още четения. Също така, ако имате нужда от лично таро четене с мен, можете да си запазите такова, като ми пишете чрез някои от методите на екрана.